Радвам се много да бъда тази вечер сред вас, заедно с църквата и заедно с всички пастори. Удоволствие тая вечер да бъда сред вас. И доста роми, и доста пастори. Искам само с нещо да ви насърча. Път. 11 дена път. От Синай до благословената земя. Тази криза все повече и повече ни озверява. Аз исках това да ви говоря, но не трябва да допускаме кризите да зверството вътре в нас. Да излиза. Ако сме способни собствените майки, собствените близки хора да предадем, какво говорим тогава за нашите в църквата? Бог може да направи и свръхбогати. Изведнъж так може да го направи. Пак казвам, ползата никаква. Ще имаме коли, ще имаме къщи, апартаменти, ще го имаме. Какво от това? Къде отиват приятелите? Къде отива? Захей живееше в богатството. Захей живееше в богатството. Къде му е живота? Всичко имаше. Един приятел нямаше. Всичко го заплюва и всичко раздаде. 4-кратно. Всичко раздава.